ти ще дойдеш тук малко си поговорим. И те междувременно ще дойде. Да. Добре. Не, тя по принцип Ива е права, защото без... Тя не ни е попитала. Да. Тя не ни е попитала. Да. Да. И... После гледай сега. И... Да. Да, ясно е, нещата са именно. Тя как? Да. Да. После да кажем, ако примерно той реши да ни покани, нека да ни покани. И тогава ние ще кажем, можем или не можем, а той тук се кани. Разбираш ли? И сега остана за първи, Гледай втори, Маца. И да е, ето сега можеш да говориш с нея, да й кажеш. Да, добре, мама, айде. Ето. Тя ще дойде да вземе дете. Ало? Здрасти, Жени. Ема не, защото утре аз... значи тук театъра ще бъде някъде до към 6:30 и ние като се прибереме тук за половин час, 30-40 минути, ако искаш ще вземе едно такси, ще го докарам, за да не се разкарваш. Ако искаш да дойдеш, ала. Хубаво. Хубаво, както решиш. Пълцам, да. Сега ще мине. Хубаво, добре. Както решиш аз. Добре, хубаво. Добре, Жени. Само на Людмил не мога да му откажа, много грубо ще прозвучи, че един път на 2 години не може. Да, аз предпочитам тук да дойда, тук така натам по-досмали, така че... Знам, че не могат, ама ето решават. И като се обадиха тук за кукления театър, друго излезе, че едва ли не, ние няма да имаме грижа, па са стана голяма грижа и не само това, аз се притеснявам там с 15 други човека се оказва. Ще бъде някаква голяма циганска тумба, това дето най го мраза и така. Но както и да е. Да бе, то ще е голяма група нещо. 15 човека ли? Аз не знам колко. Не може, ама ето, майка казва